Мой гост в студиото тази вечер е Деян Василев, изпълнителният директор на Моите пари, финансов консултант. Добър вечер, добре дошъл в студиото още веднъж. И най-общо казано, вие се занимавате с динамиката на паричните потоци, което си е най-добрия лакмус за това какво става в една икономика. Как я виждате държавата към момента от тая гледна точка? Значи, малко по-специализирано следим банковите оферти за най-вече към гражданите и има интересни динамики. Тези дни пуснахме пълно сравнение на всички спестовни сметки и пуснахме една анкета, която така затвърди анкета за спестовните сметки, как хората ги употребяват или не ги употребяват. Паричните потоци на гражданите и на хората се делят най-широко на два вида. Проучването ясно показва, че има хора, които спестяват. По статистики на БНБ сумарно има около 30 милиарда лева спестявания. Това е една част от населението, срочни депозити или спестовни сметки. Но друга част, около 58% от отговорилите, които нямат спестовна сметка, са казали, че не могат да си позволят да спестяват. Тоест, тези 30 милиарда, това, че седат в банките, не е ли прекалено висока тази сума? Според мен е и висока, е закономерна предвид оплахата на хората, кризата все още има ефекта, че намалява потреблението. Това се случва и в други държави, където хората все още не виждат алтернатива от това да получават лихви между 4, 6, 7% годишни и то гарантирани, спрямо това да ги вложат, да речем, в някаква стопанска дейност. И все пак, ние сме 7 милиона или колко точно население, 30 милиарда, бая голяма сума. Как изглежда, имаме ли статистика как изглежда една средната сметка или депозит, колко пари има в нея? Да кажем, големите суми в какъв процент от тези сметки стоят? Много добър въпрос. Значи, за съжаление, нямаме такава статистика. Това, което можем да разделим броя на сметките, сумата делено на броя на това, показва около 20 хиляди лева. Но това не е равномерно. В никоя икономика не е. В никой случай не е равномерно. Някъде са 1000, другаде са 200. Да, най-богатите 10%, предполагам, че притежават 80% или 70% от тези спестявания. Така че това, което анкетата все пак показва, че хората се ориентират. Закона на Парето ли беше? Точно така. Не са равномерно и според мен е така. Това разслояване в тая криза, според мен, продължава, макар и още да няма такива точни статистики, или поне ние не сме се добрали, БНБ ги имат, че хората, които не могат да спестяват, те реално търсят кредити, навлизат и дружествата за бързи кредити, за да им помогнат спешните нужди да си посрещнат. Другите хора пък, които имат пари, не ги влагат, не консумират толкова и това води до един кръг на стагнирана икономика. Тоест продължават да расте тая сума от 30 милиарда, тия спестовни сметки, които казвате, че растат, те доливат. Знаете ли, това, което се получава, интересен въпрос е, че виждаме така и част от респондентите, над 25% от отговорилите, които имат спестовна сметка, са открили такава през 2013-та и до някъде аргумента им е било да минимизират данъка върху лихвата, който беше въведен и който реално до някъде изравни много от спестовните продукти, дават добра лихва. Банките се ориентираха, преоформиха част от продуктите. За потребителите една спестовна сметка дава възможност да теглиш и без предизвестие, без да си заключил парите за 3 или 12 месеца. Така, виждаме едно, как да кажа, плавно увеличаване на спестяванията. Не знам колко още спестявания могат да изтупат хората от чувалите. А дали ще е коректно, ако пренесем директно от предишния репортаж, който гледахме преди малко, за 33% сива икономика, така, ако директно тия 33% ги пренесем към тези 30 милиарда, дали ще е коректно да кажем, че 10 милиарда, примерно, в банките са резултат на сива икономика? Честно казано, наистина генерално разсъждение би било. Сега знаем, че голяма част от тези пари реално са и в, как да кажа, или са на дребно разпиляни между много малки бизнеси, или са в някои по-големи, така се каже, картели, олигархи, които укриват пари, част от тях и офшорно. А тези пари, които са в България, са все пак проследими и данъчните, ако желаят да проверят дадено лице, откъде има 5 милиона лева влог, биха могли да го направят, да ако желаят. Така е. Понеже, така, нали, следите макроикономически какво се случва.
Стара се. Как ни се вижда страната към момента и така от един по-широк план? Това, че парламента примерно 3 дни не работи. И смятате ли, че моделът е изчерпан? Изобщо човек като вас какво мисли? В каква посока изобщо трябва да се търси някаква реформа на държавността в България? Много сложен въпрос. За мен е това, което става нали, в парламента, показва безизходица, показва до някъде и нежеланието на липсата на България. От това бих казал да има просветени, богати хора. Може би това най-много липсва, защото колкото и да се лъжим, едни икономики, които са изградили, богатите хора в момент на криза някакси може би действат и социално отговорно и потикват политиците да вършат държавнически неща, докато при нас политиците са притиснати, така да се каже, от може би някаква така клика от хора, които са свикнали да забогатяват по, нека да го кажем, по втория начин. Друго обаче, което ме притеснява е, че значи ние като българи трябва да търсим нашите богати хора, които са модели за успехи, за подражание. Защото има и тенденция в България да се мразят богатите. Точно. И това, да това се заклемяват като престъпници, да, всеки, който е по-богат. Всеки, който е богат и е натрупал е престъпник и тая тенденция, за съжаление, до някъде е отговорност на самите богати хора, които са забогатели по някакъв начин или да дарят неща чрез фондации, или по някакъв начин да се изперат имиджа. Не говоря да се изперат парите, тук не. Но има го това, тая нагласа, че всеки е маскара, всеки, който има работа с бизнеса е маскара. И откъде минава промяната на това мислене? Защото така пропаста може да продължи да расте. Как да бъде преодолена? Да, тази пропаст, за съжаление, е огромна и според мен и едните и другите трябва много да се изморят и да достигнат на ниво на пределна болка. Тоест хората да не са толкова лековерни, нали? И да знаят, че в една държава има бизнеси и международни в това отношение, не само български. Първо тази ксенофобска риторика да изчезне, да се спазват правилата и да се разбере, че не е трудно и не е лесно да управляваш и бизнеси, и да създаваш и работни места. Изобщо липсват говорители от така наречените едри или бизнеси и всяко нещо, което едър бизнес е олигархия. Нали? Това е за мен криза на доверието. Това е патология. Патология невероятна и според мен много хора разбират, че това не е така, но те са или мълчаливи, или по някакъв начин чакат или на тях, ако им падне изгода, да забогатеят и те по втория или начин. Или просто е част от пътя, който трябва да извървим, така наречения преход, който не свършва. За мен протестите са много положително нещо. Нали? Не искам да се изказвам партийно тук, но част от хората, които все пак искат нещата да се променят, си изразяват мнението и те почват малко по малко ще имат ефект, според мен, върху всички партии, сегашни, бъдещи, минали, които са на власт и ще бъдат. Но икономиката в резултат на тези неща, според мен, в момента се стагнира със сигурност. Днес четох или слушах... Икономиката страда в резултат на протестите. Подобно изказване направи министър Чубанов, финансовия министър. По-скоро от липсата на доверие страда. Значи, ако спрат протестите, това не значи, че икономиката ще тръгне нагоре, просто защото начина по който се управляват нещата или ако Пеевски беше назначен и хората не бяха протестирали. Вие тръгнахте за едно изследване да кажете, че сте прочели, аз ви прекъснах. Слушах днес едно изказване как изследовател, европеец, икономист, който изследва корупцията в някакви западногермански райони е нали, установил, че 1% корупция води до 10% намаляване на общественото богатство. Думата обществено богатство е нещо много абстрактно в България, защото всеки си мисли, който се докопа, че трябва да го краде това общество. Те са попитани. В Германия, като вървиш по улицата и се оглеждаш във всички посоки, е лесно да видиш на кое се нарича. И там има корупция и в Австрия, но осъдиха този австрийския пиар, който е вземал пари и е давал на австрийски политици. Значи навсякъде може би има такива неща, при нас няма осъдени. При нас няма един, който да е влязъл в затвори и се пита тук, ако корупцията при нас, обществените поръчки е 30%, какъв е ефекта и хората са казали, ми вие просто нямате обществено богатство. Как от нула да измериш, как ще спадне? Да. Не искам толкова песимистично да ви върна към вашите води, които са ви по-близки. Динамиката на кредитирането на тая картина, за която говорим, динамиката с кредитите, какво се случва? Кредитирането, това, което забелязваме,
ожесточена конкуренция между банките за, за читавите клиенти, младите хора, професионалисти в големите IT фирми с добри доходи, официални. Там забелязваме банките дори са склонни да променят клаузи в договорите си, да опрощават дадени такси, лихвата как образуват. Така че е много динамичен сектора, но за този сегмент клиенти. И самото портфолио от ипотечни кредити не се увеличава. Тоест, хората си изплащат част от кредитите и се дават нови. Потребителското кредитиране забелязваме намаляване на портфолиото на банките и увеличаване на небанковите финансови институции, които доста активно кредитират и при тях има растеж на по-бързи. До така степен, бързите кредити, говори. Точно така. И забелязваме, че и банки вече имат реклами кредит до 2 часа. Бизнес кредитирането, както следим, виждаме, че е стагнирано. А лихвите? Какво се случва с тях? Лихвите по ипотечните кредити спадат и продължават плавно, както и между другото и по депозитите, така паралелно вървят надолу. Нашите индекси го показват. В момента за нови ипотечни кредити не е изключено да има лихва от 6%, което наистина се звучи... Това за целият период или само за първата година? Ами, значи, фактически за част от тях са фиксирани за първите 5 години, част от тях са, да речем, Euribor плюс надбавка, но с буфер, дори 2% да скочи, така че една голяма стабилност показва. При потребителските кредити какво се случва? Потребителските са си традиционно на по-високи нива. Там говорим за 13, 14, 15% при банките. Добре, защо дават толкова ниски лихви за ипотечен кредит, при положение, че много от банките са пълни с апартаменти, които се чудят какво да ги правят? Но от друга страна са ликвидни. Има 30 милиарда спестявания. Значи банките тези пари, за да дават 5-6% лихва, те трябва да пласират ресурс на 6-7-8 и търсят клиенти така много активно. Това, което за мен е проблем и съм го казвал, предстои да се приемат закони за ипотечното кредитиране. Едно нещо, което ще отключи конкуренцията и при сегашните клиенти, които са взели вече ипотечен кредит голям, таксата предсрочно погасяване да бъде минимизирана, както е в много европейски държави. Това зависи от нашите законодатели. И ако хората могат, в момента има много хора, които са на 8, 9, 10% лихва по ипотечен кредит, но не им е изгодно да рефинансират на 1% по-ниско, защото има 3 до 5% такса предсрочно. А ако тя отпадне, конкуренцията между банките конкуренцията ще се засили банките. За големия портфел. Да. Ами добре, нека тук приключим да сложим точка. Благодаря ви за коментара. Благодаря за въпросите. Деян Василев с коментар за финансовата култура на българина и изобщо финансовата ситуация в държавата.